Здравейте хора, днес ще ви покажа, който му се е багнал нещо в Fortnite, какъв е Battle Pass. Ето, първо е и тази картинка. Може да си я сложите. Ето, тук има такива ногти. Тук има едно емоджи. После тук има такова готино обелка за оръжие. Чакайте, че натиснах без да искам. Тук е V-Bucks-а, 100 V-Bucks ви дава за 5 звезди, ама на мен не ми е отключено. Тук имате глайдър. Глайдър е много готин. И се държите за това и тук. Това. Ето за гърба. Това е може, този танц. Не е много танц. И най-накрая ето го вече най-готиния с 3 глави. Много ме кефи. Ето новата картина. Тук има една значка, където може да се сложите. Тук са в златен вид тези. Пак 100 V-Bucks. Една раничка, само че златна. Пак глайдър. И този в златен модел. И вече отиваме към ново. Ето една обелка. Тук има едно емоджи. Това за падането. Изглежда много готино, брутално. Една значка с ръчице плюс идва. Такава обелка за оръжие. Меч. Не знам името. И вече отиваме към феята. Ето. Това е вече снимката им. Това е за гърба. Ето тук това е за удрене, меч, глайдъра. Този глайдър много ме кефи. Чакайте, че без да искам. Тук и това е много готино. Не ме кефи. Ето е самата фея. И вече отиваме към желибон, както му вика. Ето го желето. Тук идва една музика към него. Чуйте! Тук ви идва една обелка за оръжие. Това е моджи, където показва здрасти. Ето това за гърба. Вътре рачи има. Една сабия. Един сабия. Така да кажем. И ето го самия. Много е готин желето. И има го в още един вид. Ето това му е обелката. Ето значка. Обелката за оръжие. Ето може да видите. Спрей. Чакайте. V-Bucks. V-Bucks. И това е много готино емоджи. С едно духа, а вътре рачето не е излезнало и то заради това не мога да духа и вече чуйте. Ето го розов модел, лилав модел. Много е готин, нали? И вече отиваме към медуза. Ето една картинка, като тръгвате да играете. V-Bucks. Емоджи. Раница. Мечове. Закирка. Спрей. И ето я легендарната медуза. Вижте, и косата са измии. Ето тук една карта. Като тръгвате ще ви покажа това нещо. Тук е един готин танц. Едно змията я убива. И тук е една обелка за това. И ето това е много готино с лилавото око. Ще се прелива. V-Bucks още два меча. Друг модел на медуза. Този е по-як според мен. Ето тук една обелка има. Това е падането. Много готино, с едно грамотевици. Едно емоджи, все едно го удря токата. Такова за гърба. Една стара като кирка.
Ето го глайдера, все едно светкавица пада. И ето го самият този владетел, където вече го има за бос. Той е много силен. Ето още едно като тръгвате. Ето има такъв танц. Такъв танц. Тук има обелка за оръжие, тази не е яка. Такива кирки за ръцете. Не много за ръцете кирките ме кефат. Някои хора казват, че не ги кефат, ама са много готини. Ето по-скелетнат вид от този, къде беше. Ето нов модел на медуза. Спрейче. Кирка. Емоджи. Цигулка за гърба. Не цигулка. Тук се има изстрелва и танцува. Ето я медузата, друг вид, синя. Така е по-готина май, защото ми любимият цвят синьо. Чакайте, че съм с мишка на Logitech и ми е трудно, защото е страшно бързо. Тук има една значка за това. Арбалет във форма. Този глайдер е страшно готин. Космически кораб. Тази вече не знам името. Излизаме вече на друго. Отровника в кошмарния баян. И тази картинка. Падането е много интересно. После ето вибъкса. Ето го вибъкса. Китара. Ето я самата кирка. Ето каква готина обелка има. И ето го самия него. Има го в още един модел. Ето една нова картинка. Това за гърба. Това е моджи. Чуйте песента. Ето го глайдера. Ето го вибъкса. И вече в... не беше ли като този модел? Чакайте. Да, едни и същи модели са. Вижте какво е готино. И това вече и свърши видеото. Край.